Така добре ли изглеждам? Ще седна. Аз съм един български гребец, който се опитва да възроди българския спорт по възможно най-добрия начин. Казвам се Станимир Халаджов и съм от Русе на 21 години. Талант ли? Може би волята и постоянството. Волята е най-вече сутринта рано, когато тъкмо изгрява слънцето и ти звънне алармата и ти трябва да станеш и да закусиш набързо, да отидеш на гребната база и да почнеш да гребеш в студа, при положение, че като дишаш, дъхът ти се изпарява и виждаш облачета. Просто тогава усещаш, нали, как единственото, което те крепи, е твоята воля. Може би са ме определили като талант заради постиженията, които съм постигнал. Най-вероятно ще кажа, че е заради това. Но аз повече се виждам като талант заради нещата, които те първа ще постигна и заради това, че просто вярвам в възможностите си. До сега, за 10 годишната ми кариера, аз съм претърпял толкова много падания. Започнал съм с тях и сега вече последната година видях какво е да си на върха и наистина смятам да се задържа там. Метафоричните падания в живота са доста повече от истинските. И в гребането има някои падания. Доста е интересна тази история с алигаторите на световното първенство за младеж до 23 години. И така бях леко смутен от факта, че навсякъде беше пълно с алигатори в водата, в която гребяхме. Просто това някакси хем ни караше по-бързо да гребем, хем обаче леко така ни караше да потреперваме. В този момент аз бях сам в тая дисциплина на скиф, където гребеш сам и нямаш партньор и знаеш, че разчиташ само единствено на себе си. Точно тогава успях да направя този възход в кариерата си. Може би най-вече психически направих някакъв скок, провеждах. Просто стартирах и не се оглеждах в другите, не ме интересуваше моята позиция. Просто стартирах, понеже в нашия спорт, в академичното гребане, се движим с гърба назад и успяваш да виждаш конкурентите само когато си ги задминал. Единственото, което мислех, беше само да виждам колкото се може повече лодки и колкото се може повече победени. Да, ако трябва да ми направят паметник, определено трябва да съм в някаква замислена поза. Може би да. С очила. Да изглеждам като човек, от който хората биха взели съвет. Ако трябва да се опиша, е това, че в абсолютно всеки един момент мога да сменя рязко и да стана най-забавният човек на света. Изобщо да не ми пука от обстоятелствата и да се забавлявам.